искате да знаете? Какво съобщение да използвате така, че да се разграничите от конкурентите си и на търговски разговор, когато искате да създадете клиента, да продадете, да знаете какво да кажете, така че да не звучите всичките по един и същи начин, както други фирми, ваши конкуренти. Това е за тебе. Също, ако искаш да разбереш какво ти трябва, за да избере много бързо теб клиента и защо всъщност точно теб да избере, а не някой друг от някоя друга фирма. Това е за теб. Ако искаш да знаеш как наистина да предизвикаш вниманието на клиента, и тук, много моля, повечето хора казват, това е много лесно, това е за начинаещи, ние знаем това. И какво имат предвид под знаем това? Аз нямам проблем да си говоря 5 часа и клиента отстрани да ми казва да, обаче всъщност механично казва да и въобще не те слуша, той си мисли за нещо друго. Но повечето търговци казват, това не е проблем, но се оказва, че е огромен проблем и това се вижда в резултатите. Така че ще чуете нещо, което със сигурност не си чувал и пък много малко хора го използват. Това е нещо, което наричаме смъртоносния квартет. Смъртоносен, защото действа изключително бързо. След това, ако искаш да разбереш коя е най-голямата грешка, която повечето търговци правят, дори най-опитните с много стаж правят тази грешка и тя им коства 80% от продажбите и затварянето на сделки. Тоест, ще научиш как да не правиш тази грешка, за да увеличиш продажбите си. Много лесно, това е една огромна заблуда, но не е време за заблуди, време е да се продава. И ако искаш да знаеш как да се справиш с най-честите възражения или пък с такива, които много рядко слушаш, без да се паникьосваш и без да изглеждаш нахален, така че клиента наистина да ти се довери, защото продажбата трябва да се случва с доверие, за да не е просто продажба еднодневка и повече никога да не чуеш за този човек. Не. Продажбата е нещо като договор, в който всяка страна е доволна, че е направила тази стъпка. Така че ще научиш как да затваряш сделки, да продаваш с доверие. Това е за теб. Не на последно място ще разбереш как да контролираш емоциите, така че да останеш позитивен, активен, проактивен и да не си кажеш дали да направя това обаждане или не. Много важно. Това е за теб. И това е следващото ни обучение, което ще е следващия петък. Пиши ми, ако искаш да разбереш всички тези неща, които са точните инструменти, които използват топ търговците.